И здравейте, приятели! Днес ще играем на Майнкрафт. Аз играя от слушалки, не знам, може да се чува при вас. Нямам, ама... Петко, я кажи здрасти на хората, сега ти да участваш. Ще правим днеска ново видео на Майнкрафт и ще правим блок. Ще правим такива видео. Да, те правим влог. Първото го направиш ли ден? Ден. А тогава... Само мога да ви кажа. Изчакайте за малко. Аз ще излезна за малко. Да, пиша, да. Лео. Не, Лео, бе! Ти да не си... Чакай. Чакайте, сега те го опиша само да ви... Мера... Ей, аз май имам идея. Интернета се пише само на 3 всъщност. Показване на полето. Вече трябва да имам. Трябва да го правя. И дето ние обещахме на хората. Да. Трябва да даде на някой от влогата да я дойде. Ти не може да снимаш влог и аз и как ти снимаш. О, Петко може да влезне! Приятели, верно Петко може да влезе. Само ще трябва мера цяло да си взема 64 и още 64 блок, да се кача на горе и да... Итко! Ти ме здраве, иначе така ще... Лео, не удрай, че ще падна. Его бай, Лео. Ти пусна огненето. Не. Защото съм газ. Америх такова желязо. Това желязо, бе, това е обсидиан. Не обсидиан. Ами цяло къде е тогава? Аз се качвам и тук съм. Следвай ме, Петко. Къде си? Петко. Ей, къде отивате, бе? Цяло, спълни се до нас да ни заводиш. Не се завърваме къде. Имам реклама. Не! Няма да съм служил. Аз можех да го сложа. Аз умрях. Аз умрях и се спълнах тук. Ой. Къде? Късното ти. Аз следвам Лео Бел. Бел 300 мара. Чакайте. Чакай, сега се спълням. Йоно! Не удрай ме, моля те. Чакай, надо да ти дам нещо. Окей. Нати желязо. Чакай. Имам 50 желязо. Можеш и ти да си направиш нещо, но за сега ти на кирка. Желязо. Ама тя е малко за мене? Ама и добре. Лео, ти забирай много блокчета просто. Чули? Аз трябва да забирам и аз и блокчета. Не, ти копай, Петко,
Ти копай надолу и забирай камък. Чули? Добре, аз купая. Аз ще трябва да копая дърво. Тук има много долу, аз по-стара да се кача. Аз взимам. Цяло аз взимам, като се не щупи кирката. Ама тя да взима малко. Ще ви малко сигне, защото я... Дама, къде си бе, Петко? Аз купая долу, бе. Я бе. Тук има пещерия, бе. Остава виста камо, бейби. Браво. Я, Лео, как се справяш? Амен. Ти има мустак. Браво, Филип. Дете има мустак. Браво. А? Браво, те. Да. Мари. О, Камила, мила. Цяло аз трябва да се спална. Заклещен съм. Но не, аз изкарам. О, изкарате. Напусна играта. И двамата напусна. Явно сте напуснали играта. Не сме напуснали, а тя не изкара. Нали? Йо. Welcome, baby. Снимаме Саур. Тюм. Саюр. Ако видиш моята дупка, къде е дупка? Не знам до къде е. Просто. Тюм. Давай да долу. Тюм. Сахур. Тралалело, тралала. Бомбомбили козили. Не се казва бомбомбини гузини, а бомбини. Дай ми цяло пак. Трипи тропа. Петко не ме уби. Трипи тропа. Трипа. Трипи тропа. Трипи тропа. Трипа тропа. Та сахур. Аз имам 2 стака. Йо. Ама там стопи ми се опатката. За 2 стака. Кани. Да, къде си да ти ги дам? Чакай да се спълвам при Петко. Аз парам долу. Аз трябва да се направя. Тало, спълни се до мен бързо. Защото аз съм на вода. Аз съм на вода. Спълни се до мен, бе. Аз ще те убия. О, добре, че си имам стакче, ама се върнах в началото. Петко, я ми дай кирката. Не, тя се щупи вече. Вика забирам. Къде ми е брадвата? Не, тя се спълна сам. Петко, дай ми брадвата да не ти щупа главата от бой. Добре, айде. Знам тя. Опа. Ама как му я взимам? Аз язда Камил. Чакай, на ти 50 желязо, а ти знаеш ли какво ни направи? Брони! Не брони. Ти ни направи една кирка и брадва и за теб една желязна кирка и брадва и за мен само една кирка, чули? С това 50 желязо. Добре, ще. Дано по-добре аз да го направя. Дай ги на мене. Добре, Лео. Аз трябва да си направя печка. Защото нали знаеш, Петко те направи някакви други работи. Аз трябва да правя печка. Аз знам как се прави, нали? Това е много лесно. Лео, я дай. Трипи трипа. Трипи тропа трапа. Трипи рапа. Стало на теб само значи 3 кирки и 2 братви. А Брони да направя ли? На мен една. Да, значи 3 кирки и 3 брадви. Чухте ли?
Да си имаш 4 брадви. И две желязни брони за нас, нали? Да. Нали? Нали? Да. Ево, а Петко дръж. А кой взима? Три питрупа. Петко, сега ти щупих аз на теб главата. Що го взимаш ти, бе? Ти не виждаш ли те пред очите? Ти така ли го правиш? По-бързо има един друг начин. Опа, айде, Лев. Ти, ой. Чакай, Лев, чакай. Най, вземи този стак камък. Какво да направя? Вземи стак камък и го служи да се пече. Окей. Аз ще забера дърва, чули? Добре. Аз Лев, аз те забера, бе! се го цяло. Не случва да ми викаш. Така да ни тут хората. Лео бел. Побям с 300 Бел. Ти щупат цялата кора тук, мисля. Поговори зле. Аз съм моторист. Писта моторист, арабист. Аз съм избягал. Не бе! Сопнали топка ме удеш бе! Лео! Аз не съм товарил. Ево бай Лео. Тало е с лондърска броня. А цяло е просто много сит. Що върва назад бе? Щото Петко. Дръжна очи. И влезни. Да те изкара, Петко. Да те изкара! Мале, забива ми. Ей, Петко, на всички събирка. Тало още колко да ти такам. Да заберат цялата гора. Леле. Трябва ми един стак дърва просто. А ти колко имаш? Да 50. What? Мръзна ми това. Гледай. Ей, то се Дънджел. Да. Да, има скам. Може си за скамването. О, аз трябва, защото нямам тук тогава. Само се начинава. Тогава трябва Да, забрах един стак и сега го правя на дъски. Ти ми го дай. Кой напусна? Петко. Ти бе скелета ли? Петко бих. Останало. Майко. Петко, убиха те зомбита. Де ми го направите тъмно? Не виждам нищо. Лелка. Спълни се му е. Спълни се да. Ма ти толкова много дърва.
Ето и какво да ни да направи. Да. Значи вече, че пусна напусна играта. Не. Петко пърпя. Ето му глитва и затова. Даже си тръгна. Отиде ли си? Да. Моето. Да, мъж. Играе. Сега камъка да го изпета. Камък пече ли се? Давай, го. И защо трябва да го изпечеш? Си каза? Кое според теб трябва да изпечеш? Желязо. Ими то тогава какво? Тало, нали знаеш, че снимаш? Знам. Тогава що викаш? Водата поне ми помага да се побърз. Като това! Къде отидеш желязото? Аз чакам да се събере там. Да не е гличнал, я? Как гличва, бе? Ето е! Аз го взимам. Защо? Аз искам да се забере, бе. То не може да се слага. Първо ми идва да тъшим. Ами аз излизам. Махни се. И без това не ми трябваше. И той дори си няма канал. Имам си. Да, бе, айде кажи му профилът. Аз имам канал, но сега. Ама трябва да напишете Лео! Чу. Чуй тогава. Да, бе, да. Какво яко куче. Те трябва да чейтва. Защо просто яко. Дай ми да скачат за сага. Чакай, сега ти дам кукълче. Ей! Аз съм си събирала Ей! Добре. Това мое сладко куче. Бую. Да. Лео! Майко, сега. Чакай. Тук има дърво. Моето най-сладко кученце. О. Ево са. Искам официално да я пребиеш. Давай. Така искам. Яма. Браво на моето куче. Я ми ела пращу. Ти губи. Бързо го следай. Докато се уби. Брай, Флипси. Цукумуку, бум. Look, it's this. Bam, и Pincher. Браво, Pincher, Газистър. И така може да порасне много голямо дърво.
О, да! Да. О, да. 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 Бабуста. Добре, куче, пажи се, защото тук ще стане голямо дърво. След 100-500 хиляди години. Няма да стане. Стане по-бързо. Само това мое така. Мое куче. Добре. Явно това не можело. Тези са ми измамили. Владна гамби, лева да ти смъщу. Ти, леше гамби, лева. Лева ми, ти же. Нека да умра. Който лъже. Добре. Успях. Най-готиния. И никога няма да умра. Защото аз съм как дрим. Аз умрях. Нищо не сте видяли. Абсолютно нищо не сте видяли. Не, нищо не сте видяли. Нищо. Абсолютно. Нищо. Филипш. Слагам го е тук да се радва. Йоба! Майколе, Майко направо се фърля от балкона. Майколе, да ми да се фърля, ако умра ще пъта се фърля така от балкона. Те направо, те тикам, те май трябва да нацеля там това дръвче. Да бе, аз как трябва да нацеля дръвчето, Печо. Това дръвче. Ти за къв се мислиш, бе? Йофия. Време е да умре. Хайде бе, никой не го е страх. Да не го е никой страх. Кой ме бие? Брат, не мога го търпа. Не знам, приятели, но не знам дали да го приключвам или... Айде, няма да го приключвам. Защото вие може да се разсърдите. И не забравяйте да се абонирате с камбанката. Задължително. Съблекалня.
събликания, ням. Да играя ли още или да сваля мод? Или да сваля мод? Не знам да го сваля ли или не. Олие, Филипс бе, Прилипс. Майка! Мамо, не изхаби парите. Как? Покъде тате? Кои пари? Те вече събирахме. 56. Да. Папа ще даде пари, е. Утре, бе. Утре папа ще има пари, ще даде. Какво да купиш? Едно зария, но яйце, която винаги исках да го купя. Ще го купим, нали? Не, днеска по утре ще го купим. Мама има 10% и не знам дали те мога да успея да го кача. Не знам дали те мога да снимам как игра този мод. Или няма да мога. Не знам, мама, се тревожа. Защото това може да ми е... Защото това може да ми е най-краткото видео. И затова аз много се тревожа. Да. Шкибиди тойлет. Знае това явно май. Само шкибиди тойлет. Шкибиди тойлет. Само един шкибиди тойлет. Само един шкибиди тойлет знае. Пу! Майколе! Имам два ли бе? Майко! Не знам дали чувате, аз само това се тревожа. Не мога да разбера дали чувате. Нещо от магазина. А? Искаш ли нещо от магазина? Да? Какво? Кажи на татите, искам... Не, тата не е тук. Дето те ходи. Чакай! Искам едни пръшки и един чай. Чули? Да. Едни пръшки и чай. Окей. Субе, брат, на ме интересува. Давай, на ме интересува. Интересува ме какво има. Интересно. О, броня, супер. Какви са тези, бе? Какви са тези? Не знам за какво. Чест. Това е шелкър бокс. Шелкър бокс. Сута еле. Кое това е? Добре, това е печка. О, това знам вече. Я да взема, цели листа, кой вземам.
Не знам какво е, но мисля вече да излизам. О, Кирка, ю! Йо, братле! Йо. Желязна кирка. Yes, бе. Йо! Штрипи. Мам. Я. Бабидио, кокотюва. Как все. Вау! Много искам да... Так. Тя трябва да се извиня цялото това нещо трябва да е било по моя вина, макар че следвай слава Богу, че накрая се събуди някакъв там. Може би. Да не бе. Ама аз не знам какво е това и не знам какво е онова. Интересно. Не съм искал яйца. О, добре, айдите, ям. До сега съм да...